Здравейте, приятели! Мислех да не правя повече видеа на тема исторически парк, Ивелин Михайлов и пирамиди, но тези хора сами така инспирират предаванията срещу тях. Знаете, вчерашното предаване беше, а първото, беше основно заради така подценяващото послание спрямо Ботев и Левски. Аз го намирам за доста арогантно, въпреки опитите за оправдания, които господин Михайлов направи след това в телефонния ми разговор. Смятам, че изобщо дори по най-малкия начин да се посяга на Ботев и на Левски е кощунство. И всеки българин, който се нарича българин, трябва да се съобразя с това. Аз не считам, че човек, който дори на 1% успори Ботев и Левски, може да се нарече българин. Така че господин Михайлов да си помисли от тази гледна точка как стоят нещата. Но по-важното е, че вчерашното предаване беше направено заради това, а днешното е заради отчаяна глупост на някакъв психопат, който го пуснаха да ми се обажда по телефона, да ме заплашва от анонимен номер, разбира се, и да затваря, когато му стане неудобно. Днеска се получи нещо много странно. Той пусна да записва разговор и аз му казвам: добре, записвай го. Искам и аз да пусна да записвам. И той каза: добре, записвай го. И в момента, в който го пуснах да записва, той изключи. Вчера по същия начин ме напсува там на рога и затвори. Заплахи. Не, глупости, нали? Не се впечатлявам от това. Но най-интересната част от тези разговори, за които е и това видео, то е, че те ми се обаждат да говорим за пари. Те ми се обаждат с въпроса колко ти платиха, ти си продажник и така нататък. Което аз потвърждавам. Аз казвам: добре, продажник съм, дайте сега да се разберем вие колко ще платите. Защото, нали, продажните хора са такива. Който им плати повече, те за него работят. Така че, след като те ми се обаждат с убеждението, че съм продажник и ме питат колко пари, и аз им казвам. Казах им: давате 1 милион и нагоре, почваме да преговаряме и ставаме приятели с Ивелин Михайлов, след което следват обвинения: това си ти, ти си продажник, гадно копеле, корумпиран човек, искаш да унищожиш България. Аз казвам: вие сте се обадили за пари, и ето говорим за пари. Ако сте убедени, че Прокопиев или там някой друг ми е плащал, значи вие ако платите повече, уреждаме нещата, нали? Като ще говорим за пари, да говорим за пари. Иначе в момента, в който трябва да говорим за пари, разговор, който те инициират, и аз казвам колко пари искам. Щом искам 1 милион, значи Прокопиев сигурно ми е платил по-малко. Тоест, някаква логика проявявайте, аз ви отговарям. Давате 1 милион и си решавате проблема. Но вие не щете да платите, стиска се Ивелин Михайлов, въпреки че има бизнес за 500 милиона, и после: добри, бил продажник. Ами ние продажниците сме такива. Ние работим за който плаща, аз съм професионалист, аз съм наемник. Който плаща, него го уреждаме, който не плаща, него го оплюваме. Така е, да. Не го ли знаете, че е така? И след като се обаждате, ме питате, сигурно знаете. И сега аз понеже за разлика от господин Михайлов, който не си представя икономически анализ на бизнеса, аз ще си представя защо, каква е тая цена 1 милион, защо? Едно, че е повече, отколкото другите са ми платили, ако изобщо някой ми е плащал нещо. Очевидно, че ако никой нищо не ми е плащал, 1 милион пак е повече от нула. Но защо 1 милион и го казвам само като начална цена? Ами защото, подобно на бизнеса на господин Михайлов, който има нужда от все повече и повече инвестиции с времето, и т.е. нови така капиталовложители, така и аз така разсъждавам. 1 милион ми е началната миза и след това господин Михайлов ще си плаща след 3 месеца още 1 милион, след 3 месеца още 1 милион. И така, нали, той ще си печели от парка, ще се по-голям, по-голям, по-голям. И аз ще печеля. Нали? Т.е. аз не прилагам нищо различно. Каквото той прави, това прави аз. Това е бизнес. Така че ако искате да говорим за пари, като някой ми се обади за пари, нека да не се сърди, че му казвам цена. Сега, ако се обади да говорим за религия или за Светия Дух, или за така за национализма в България, за партийни проекти, нали, ще говорим за друго. Не, че партийните проекти не са свързани с пари. Но така, затова исках да го кажа. Ето, потвърждавам, за да няма повече излишни въпроси. 1 милион и ставаме приятели с господин Михайлов. И ще приключа с най-важното нещо от вчерашния разговор. Той беше момента, в който господин Михайлов ми каза, че ще ми прати акционерите да си искат парите от мен.
което аз нямам нищо против. Нека да дойдат, стига преди това да ги вложат в мен. Тоест всеки акционер, който си извади парите от Ивелин Михайлов по някакъв начин, ако успее, и дойде да ги вложи при мен, разбира се, след това може да си ги иска от мен. Няма нищо наредно в това. Но подобна заплаха, така намекване, показва нещо много важно. Именно господин Михайлов му обвинява, че ще му провали проекта с призива си хората да са внимателни, като инвестират този проект, един вид да не инвестират, ако не са сигурни, и по този начин проекта ще потъне, което означава, това е самопризнание на господин Михайлов, че проекта има нужда от още пари. И то до още доста пари. Тоест, той има нужда от още инвеститори, които да привлича. Което значи, че не са верни обясненията на господин Михайлов от преди това, че той може сам да си спонсорира проекта, че имал там други бизнеси в строителството, дори в книгоиздаването, давал машини под наем и така нататък. Тоест, явно тези неща не са му достатъчни, за да финансира проекта, а Добри му става проблем, защото очевидно позицията на Добри, хората да са внимателни, може да разколебае част от инвеститорите или дори всички. Ако до момента имало някакъв брой инвеститори, които не са били внимателни, очевидно тук нататък няма да има невнимателни инвеститори, т.е. ще намалее групата на инвеститорите. А сега внимателни инвеститори, които добре се запознаят дали изобщо ще инвестират, това е отделен въпрос. Но ако това е проблем, изказване в интернет, и ако намаляването на новонатрупващите се инвеститори са проблем, това е самопризнание в така пирамидална или квази пирамидална структура. Не може едно дружество да се издържа само или основно от нови инвеститори. Тоест тези думи накрая, които прозвучаха така като предупреждение, ще прата акционерите, фалиралите, ако фалира проекта, да си търсят парите от теб, това е самопризнание, че проекта зависи от някакво раздуващо се количество инвеститори. И сега ще ви прочета. Говоря с един приятел, той е голям финансист, работи по цял свят. Ще ви прочета един подобен случай в Русия, за да разберете какво означава понятието Ивелин Михайлов направил нещо. Проектът изглежда страхотно, той е като приказка, що ти не направиш нещо и така нататък. Аз вчера ви го обясних по-кратко, това е картинка, снимка сложена пред вас, за да заслепи очите ви, за да не виждате какво става зад нея. Действително няма той с някакъв грозен исторически парк или с една празна дупка, един гьол, както Бойко Борисов обичаше да казва за Белене. Той не може това да прилече инвеститори. Той трябва да сложи нещо пред очите ви. Това е истината, но приказката има лице, има и съдържание. Това, което ви казах аз. Но сега ще ви покажа, ще ви прочета какво ми написа този човек, който е истински финансов специалист, с много по-голям практически опит от мен и разбира от анализ на подобни проекти. Чета ви го едно към едно. В Русия бях част от одит на един, дето продаваше акции в приказен агрохолдинг, който имаше собствени ферми, преработвателни заводи, магазини. Всичко беше измама и се финансираше от все нови и нови инвеститори, които бяха основно пенсионери. А шефът на холдинга ходеше по цяла Русия с микрофон да продава приказната си история, която щяла да революционизира аграрния сектор. Накрая го сгащиха, но десетки хиляди пенсионери изгубиха всичко. Но тогава наблюдавах този феномен на сектантство. Имах много добър приятел, който е юмен и високо образован, но беше клъвнал на мечтата. Аз му обяснявах, че не ми се връзват цифрите изобщо. Яростен защитник беше, но накрая и той дойде на себе си. Та и тия така. Това е по повод на многобройните защитници на Ивелин Михайлов, част от които вероятно са се набутали вече с пари и се надяват по някакъв начин на проекта все пак да оцелее, за да могат поне да си ги върнат. Ето вижте, човека описа абсолютно приказна история, същата, забележете, в Русия. В Русия, за да не съм обвиняван, нали, че съм пристрастен, че поне съм русофил, няма да приведа подобен пример. Ето и в Русия са ставали пирамиди. Сега да не припомняме Ружа Игнатова, която отвори офис на центъра на София, на площад Славейков, която по световни форуми ходеше, глобални световни форуми, и говореше, представете си, невиждано крипто бъдеще и така, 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 нататък. И накрая от OneCoin какво остана? Не остана дори приказното бъдеще. Така че внимавайте с подобни проекти. Разбира се, най-важното, което ще ви кажа, правете си изводите сами. Затова ви пуснах вчера и разговора с Ивелин Михайлов едно към едно, както съм го записал.
слушайте, правете си изводите. Разбира се, четете книги, защото чрез тях мислите по-добре. Това, което излезе от главата ви, е това, което няма да ви излъжи. Всеки друг може да ви излъжи. И Добри, и Ивелин, и Костя, и Бойко, и Пеевски, всички. Това, което излиза от главата, то няма да ви излъжи. Мислете и стигайте до изводите сами. А, повтарям, най-важното на това видео. 1 000 000 лева е началната миза на Бай Добри. Почваме преговорите и се разбираме и ще видите какъв голям фен, поддръжник, какъв запален така патриот и радетел за историческия парк може да стане Бай Добри. Така че като ми се обаждате за пари, знаете какви са парите и да говорим вече за сумите от 1 милион нагоре, а не само да говорим ти си продажник и това. Просто говорим по конкретни факти, а не по глупости. Това е за днес. Надявам се следващата седмица вече не се занимаваме с тази откровена глупост. Казал съм достатъчно. Всеки да си прави изводите. Разследванията на Исторически парк продължават. Има там един канал Шибанистан, или как се казва, който много по-надълбоко влиза. Там той вади документи. Нещо утре други ден ще има ново видео. Следете го. Колкото повече информация получите, толкова по-добре. Това е за сега. Приятен ден!